Чай, де съм ключил, къде да правя? Аре, пускай, бе, Герас. Пускай да тече. Пускай записа тръка. Герас. Чакаш. Уха! Чай да измия бастуна. Знаеш, камерата оттам се вижда другата показва. Ей, хуйо! Ще иба? Дай шампан, бе. Чая ще друса, чая си му. Раз ще свърши другата. Не, нали? Айде, бли са сега. Ето ли са такова шампуан? Ключа ми не го няма. Ей, мамко! Разгаждаш, душ му казвате това. Я отвори долу. Я отвори долу, бе. А? Ей, тъшак. Ей. Какво правиш, бе? Айде, бе. Какво шампан имаш, бе? Имаш ли, бе, към? Айде, махай се оттам. Не, бе, хич. Стига. Айде, мажи там, бе. Айде, деси. Айде, бе. Водата свърши. О, леле, майко! Ди. Ама намести ли го? Какво показва апарата? Какво да е, бе, какво показва? Много топла водата, му е. Е, тук няма кранчето студена. Пусти малко студена, бе. Хуевич. Чай бетона да изпълни. Вътре, бе, какво ти шуеби? Какво съм вързал гътка? Пред малко се обръща. Види там и дирите гледат. Брат Кена, какво мислиш, Кенан, бе? Ние нямаме душове тук, а не, по-джорни, заповядайте. Тук има още 15 кръгота, бе. Разбери, бе? И цялата фабрика се пута. Аре, хуй, търкай се! Иска ми братата Роми. Романещи, бе? Дючо, как правиш? Трябва търкай. Колко да търкам, а? Търкай му главата, бе. Какво стана, кога ще горя с другата бая? Да го изплаквам. Бе, стай го, бе. Пусни, бе, то не тече. Пусни. Де, а? Дючо нарочно намалил. Айде, мисли по...
Утре сутринта пак няма го има гласа. Гласа утре сутринта пак няма го има. Слава ти тече. Водата е хубава, хвърли кабачката. Лабена. Гледай, пан тувата сега отгоре да те спуска. Леко с главата. Обаче хубаво, приятел. Аре бе. Чакай да изтрия глата. Чакай да му изтрия глата. Топла водичката, супер. Сега да вземем да напълним колко часа? 3-4, тя до 5 часа ще е готова. Ама аз имам 3 туби, тук 4. 5 туби имам, бе, пидорази. Що, брат, аз ще напълня там на слънце, тя ще стопа. Аз имам още една. Една има пълна. Аз съм допуснал да паселя, хиляда трева. Ама люцерната или отравата го поставя? Силно ти казах. Дърпа е, този дет не опуси. Да не е да си одил подир него, като силно. Чай, че аз пъпуха тук много. Това ли бе? Дойде тази трева, не знам. Вие бе, ще ли съм трева от 9 20 Сме такава, не си само ти бе реката. Ама тя от гащи ми взема хуй. Да си по-жестко с Ай, него. влезе. Бля, ще вляза. Ако не излезеш, аз ще вляза. Не мой го изгониш. От банята ли? Тройка в банята. Кофе имаш и отпускай го там. Аз там ще го дръпна и ще го пусна от гаражите. Ще му кажеш как те намеря и ще го пусна от гаражите. Убавай ти, моето, убавай ти. Без това най-чело нямам салатва от бургазлета, ма питаше къде сме се къпали. Ще му кажа. Банка специално за тебе, всичка била. Кажи, имаме откажи от идеал стандарт, ще се влево. Душка бина. Дай сега ще напълним още има вода. Сега ако искаш да спрем, Сега не е да шаваш това много, защото има такова. пидерас, искаш сега да спрем. Ама си знаемето, Запис. Да, спри записа вече. Чао! толкова беше. Как беше има продължение?